Скъпи гости, уважаеми учители и съученици, добре дошли на коледния благотворителен концерт на Първа английска езикова гимназия. Ladies and gentlemen, welcome to the Christmas charity concert of the First English Language School. В годината на 55-я юбилей на английската гимназия ние продължаваме да сме неизменен партньор на кампанията Българската Коледа, провеждаща се тази година под мотото за по-малко деца с увреден слух и увредено зрение. Направеното тези години е накарало много детски очи да се сияят от радост и заслужено получаване на подкрепата на българския президент. А сега поздравителен адрес на президента на Република България Росен Плевнелиев. На вечерието на Рождество Христово искам да пожелая здраве и топлина в домовете ни. Нека през 2014 година бъдем по-сплотени и единни. Да покажем солидарност и съпричастност към ближния си. Нека повярваме, че само заедно можем да постигнем повече. Вярвам, че новата 2014 година ще бъде по-успешна, мирна и благословена. Весела Коледа и щастлива нова 2014 година!